Здравейте отново! Връщаме се с втория епизод на нашите тъпоти, които ще занимаваме хората. Днескашният епизод ще е пак, естествено, Sony са замесени в цялата работа. Видео 8 срещу VHS-C. Sony тръгват да произвеждат нов формат видеокамери. Видео 8 го наричат заради ширината на лентата. И поради тази причина трябва да изкарат и видеорекордери. А към кого са насочени? Към домашния потребител. Ами към домашния потребител, защото в крайна сметка последствие се оказва, че всички разпространители на филми и музика отказват да разпространяват този формат. То остава само като домашно, само за домашна употреба. И като се има предвид, че цената на видеорекордерите е била доста голяма в рамките на $1000. Знаеме, JVC пак измислят нещо по-тарикатско, измислят една проста адаптерна касета, която може да си гледате в старото обикновено домашно видео, което имате. Всъщност те пускат камери с VHS-C касетки. Тук вече с времето почваме да гоним стандарт за големината на носителите. И всъщност пускат една адаптерна касета, която като се снимаш домашно видео с камерата, я взимаш и я пъхаш в тази и си гледаш в обикновеното видео. Тази адаптерна касета е струвала нещо от сорта на $7-8, а това нещо е струвало около една работна заплата на месец. И съответно, видео 8 пак отива на майната си. Абсолютно. И тук опираме до размера на касетите, които са обусловени от това, че човек, когато тръгне на екскурзия, не иска да носи 40 кг. Когато ходиш на екскурзия, не искаш да носиш такива касети с такива камери. И затова големината е от значение. Ето ги самите касети. Сега ще ги покажем в по-близък план. Ето ги. И като дебелина се различават, но това не е съществено за потребителя. Важното е, че не тежат на въпросния потребител. Точно така. Ще започнем с видео 8. Да видим какво ще каже. Като качество на картина наистина се доближават доста до перфекционизъм. Много добра картина за времето си, разбира се, без да сравняваме с разни HD и така неща. И ето, пускаме дърбарато. И така, видяхме видео 8. Сега ще ви покажа репортерско видео VHS-C за полеви условия. Не всеки е имал вкъщи и можел да се позволи такова нещо. Затова е измислена тази адаптерна касета за домашни условия. А това е за професионални цели. Сега ще ви покажа как работи. Ето. За
да не се прецака нещо в записа, има капак, който покрива копчетата на видеорекордера. Натискаме play и нещата се случват. Така, тук мога също да твърдим, че за времето си качеството на този запис е доста добър. Като формат на излъчване, пак да ги сравняваме с днешните HD формати, за времето е било нещо много добро. Всичко зависи всъщност от контекста на времето, в което са излезнали тези неща. Разбирайте, повече от 35 Въпросът е кой какво ще си избере, нали, като потребител, един е Video8, другия VHSC. Само че пак да кажем, че самото Video8 като устройство и като камера и като комплект е излизало доста по-скъпо. Да не кажем, може би 3 до 5 пъти в зависимост от качеството. Да, и обикновеният потребител естествено ще потърси по-евтиния вариант, и което се и случва в случая. Така, сега ще ви покажа как работи самата адаптерна касета. Така, спираме. Вадим касетата. Така, това е самата адаптерна касета, както казахме. Тя работи, разбира се, за да може да се развие лентата вътре, трябва да някакъв пауър да има. Работи с батерия. Без батерия трудно нещо може да му даде импулс и да отпълни лентата. Както и да е. Ето е касетата, отваря се. Камерата, ако обичате, елате насам. Ето е самата касета, вече е развита лентата и в самото вашето домашно обикновено видео взимате, пъхате я И натискате play. цъкате play и нещата се случват и това е. Но по моето скромно мнение, този път мога да твърдя, че като качество на запис, аз лично по-харесвам Video8, но като оскъпяване за потребителя и по-евтин вариант естествено е VHSC. Вие се решавате кое актуално е било за времето си и кой губи битката и кое печели. Няма значение. За мен и двата формата са актуални. И тук, Чичо, този път ще се съглася с теб. Абсолютно и двата формата, но чисто бюджетно, абсолютно VHSC печели по всички параграфи, независимо от еднаквостта на качеството на картината. Да.
Така че до другия път. Чао! Чао! И ето, пускаме дърбърато и трябва да сменим системата. 20 минути. Идеално сме.